Днес е събота. Биткоин се търгува за около 106 600 долара. По борсите в САЩ ентусиазмът на купувачите поутихна. Някои индикатори изглеждат слаби, но така изглеждаше и априлското дъно. Може да се готви бавно възстановяване. Акциите на компании, които държат много биткоин, вече не вървят с надценка. Много дребни инвеститори изгубиха милиарди. Това обаче отваря лов за стойност за по-опитните. Регионални банки в САЩ пак са под напрежение. Няколко акции се сринаха и биткоин се дръпна. Коментарите са, че биткоин надушва проблеми. Като цяло денят в крипто беше наситен. Цената реагира на новини за мрежи, токени и правила. Публични компании вече държат над 1 милион биткоина. Това е към 110 милиарда долара. Големите печалби са при тези, които влязоха рано и играят по план. Биткоин дори мина под 105 000 за малко. По-добри отчети на банки върнаха спокойствието. Въпросът е кога възходът ще се поднови. Има и технологичен прогрес. Нов проект показа как самият биткоин може да се ползва директно като обезпечение за заеми в крипто. Други мрежи също пуснаха големи обновления. Мечтата за силен октомври поистина. Биткоин, Етириум и повечето алткоини се плъзгат надолу. Погледите са към важните икономически новини от САЩ следващата седмица. Някои трейдери вече казват, че бичият цикъл е приключил. Говори се за спад до около 52 000. Звучи стряскащо, но пазарът често преиграва и в двете посоки. И една стара история върви към финал. Изплащанията от фалирала японска борса трябва да приключат около Хелоуин. Част от тези стари монети може да се раздвижат. Изводът днес. Колебание, малко страх, но и възможности за търпеливите. Ако ти е интересно, харесай видеото и последвай канала.